Малкият слънчето. Шприц по рождение. Шприц. Бати шприца. Изверг. Според мен това е изверг. Това не е инженер, това е инжекцион. 80 плюс 80 е 160. Изверг. Това е изверг. Брусли. Лампа. Кретен.com. Изверг. Давай. Няма значение в кой джоб. Важното е да си изверг. Вариант. Адски изверг. Давай. Адски наболен. Верно ли бе? Давай, изверг. Чакай, че това шприцова това. Успоред. Ма не е честно, вата. То ми зверски набол. Пахти. Адски изверг. 1 килограм между другото косата. То шприц, бе. Шприц. И аз това викам. Стига вече, стига. Стига вече сте на боли. Боли черния дроб от ти. Нормално е. Спрете малко сте на боли. Обръснал. Като куче. Бата изверг. Няма какво да се случи. Ако е на 16 акробат, може да се... Не на 16. Никакъв акробат. Май месец има рожден ден. 17. Това е изверг. Просто изверг. Изверг. Изпил си е дозата, момчета. Браво. Дозата е изверг. Барян. Най-големи изверг. Уаа! Изверг! Давай, кретен. Бъди велик. Това е без светили. Припадащо е. Изверг. Ето виж какво прави. То е изверг. Много голям изверг. Давайте изверг. Маслинката изверг. Изверг. Петър Канев. Адски изверг. Адски изверг. Давай! Аре, човека на инжекцията. Давай, бъди велик. Изверг. Предна, задна. Чистачка. Жоро малкият. Изверг. Какво не бе, бате? Ана боли по цял ден. Сутрини се той. Задна везна. Изверг. Краченца. Да видим това на болно момче. Малкият слънчето. Допълнителна тежест 5 кг. Изверг. Адски би това. Я чакай, това е изверг. И него да го снимаме. Браво. Ти си изверг. Виж сега, трябва да биете малко на болчета, момчета, за да го мътат това. Иначе не става. Как скърца? Не скърца, защото ръката му е изверг. Защото има магнезия. Не, защото не е на болче. Денис Пламенов. Я видиме. Какъв е набол. Според мен е доста наболен този човек. Това е изверг. Чакай, какво става? Ма това е набиране на ръка, бе. Я чакай малко. Шменти. Бъди велик. Давай, покажи от какво си направен. Стоманен изверг. Слушай, това е наболен, бе. Пати е набол. Браво, бе! Не е гимнастик, този изверг.